Много скрип и ще те направя разчив. Очаквай срив на системата. Знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената. Ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички, ви бах сега, аз съм Верно Държи. Тук при мен всички изроди. Кажете здрасти. Но тук с Firesword, Мухичко, KK, Аля KK, Дибала, където се тъпче с Subway. Това също тук. Спарко тук обаче нещо не се обажа. Дига тук, много хора са тук обаче не се обажат повече, така че спокойно. Ти! Та... Дай да карам по... Опа! Ти ти им профил! Та давам по давам по същество. Отворих сервера на Бекериш отново, но няма да е за, няма да е за дълго, ми ще бъде само за една-две седмици. И това по повод, че... сериозно ли? Че мина една година откакто съм в Бекериш, така че ще пусна сервера, имам адски много мапове. Всякакви мапове има, най-добрите мапове имаме тук, които ви... Ама, вие мислиш, че ще имаме някакви тъпни мапове, Клаудио, Alien Experience, вика, да, то всеки го има Alien Experience, ти, ти, това ако си мислиш, че е най-якия мап, ти направо си абсолютен жалкар, ако си мислиш, че това е най-якия мап, ама не, имаме... Кой го пусна това? Кой го ресна да вява майката? Не знам, аз не ми знах. Добре, значи сега махаме тази глупост и пускаме Alien. Ага, умам! Да, сухай. И пускаме това. Тип сега, тип сега, е това е. Преди Water Jumbo, е как мога ми го печи? Мокни да тебе, майк. Тъй като влизате в сървъра, трябва да си напишете никнейма или там някакво име, с което да се регистрирате и парола. Ако вече сте се регистрирали по обикновения начин, си използвате никнейма, който сте в играта и паролата. Спокойно, паролата не ви е пускана звездичка, ваше никой не мога да ви види, дори аз не мога да ви видя. Не, ти никога направо, ако вземеш в тези сървъри, ако не ми хареса, аз мога курсим този сървър, само ти вземе преди нов протиш. Да, но той май няма реално IP на рутер топ, е разкаш някак го с хоста. Не, не, не има реално IP, просто... А, добре, значи той мога хоста, 24-7 можеш хостиш? Как? Е, 24-7 мога хоста, смисъл, без да спира въобще съм. Нюп. Еми тогава... Добре, мисля да ти кажа нещо, но няма значение. Та нека сега продължиме тук. Верно видях откъде пада. Да, та сървър ще работи, IP в описанието, вероятно ще има 100% ще има IP в описанието. Имаме Pyroskills Paradise, както виждате в момента. Сега ще умра като жалкар, само се фризна. Да. Та модератори и админи сме тези бей кричерс, ако се чуете. Вие може да се забавлявате, влезете вътре. И да. Цял се шумри тук като жалкар, защото... А, знам да! Ело е, о, е, мадафак! Ще я пусна нещо друго, което хората не биха очаквали да го имаме. Пуска... Ето имаме всичките волве, наши. Нашите си мапове, Kingdom of Heaven. Пусни някой Bay Creatures. Ще сега си духа буса, стой сега. О, интрак. Ама, зато, аре бе, мпращи ги. Ти чай си имаме клип, чай си имаме клип. Коста хора? Не, тук снимаме клип, той се обажда. Та, ето сега виждате, тук имаме Interax 2 в сървъра, имаме други мапа, нека сега набързо разцъкаме Interax-а, колко да го видите за остава въпрос. Да. Той мап е уникален просто. Ако знаете колко съм се жертвал, за да взема този мап, просто... Ще сърди мен, беше в съда. Да, напоследък съм намерил доста хора, с които си разменяме хубави мапове, така че... А то за да си разменяте мапове с някой, трябва да имате примерно някакви преди това хубави мапове, така че. Хуи мапове. Хуи мапове, да. Хуи мапове. Хуи мапове. Това е уникален номер кеф тома. Имам го от вчера. Вчера на обяд 2. Дай ми го един педарас. Пистет пробвам да скинете. Да, пистет пробвам да скинете. Да, пустете го. Това е, че Веном е твой клип, вече ти вече мога да се рекламирам. Аз мога да се рекламирам, аз се рекламирам на Рутохината, Дигъл, всички педаращата. Така да е, заедно. О, мага! Мухолк стигна до съм далече, браво е, Мухичко. Това си гъджа, май. О, мага, ва. Ти напълно забавен. Да, ще видим врата! Да, забавен каданс, хора, бейшо. Тан, тан, тан. Е, тук е, забили кола, какво да направя. Ще сега пускаме нашия любим приятел. Клаудио. Опа, че English Mayan Boyot пуснах. О, мак, дай, да, устей това, мак. English Mayan Boyot. О, ма няма го оставам това, стой, сори. Стой го е. Само да се чуят песничката. Не, не ми стегли, поне ми стегли песни. Изтегни ти, аре. Не, не ми е изтегли. Да, да, ще изтегля. Аре, дай да умрем поне. English Mayan in New York. Добре, сега пускаме вече най-бруталният мап, който имаме в сървъра. Да. И знам, че има ли едно педераще, дето си помисли, че Pyroskills Paradise е много лесен, обаче не е лесен. Така че ако мислите... Май,
Педраско го фана в даскал, защото от моето даскал. Давай, Ако... как изглеждаш направо, ще потроша главата, ще я заврав на кучето газа. Давай, ако има някакъв, който си мисли, че мога да мина Пимски от Парадайз, нека просто влезе в сервер и се пробва. Имаме крошчета, както казах, доста хора обичаха крошчета в стария сервер, така че не сме ги забравили. Брете, които обичате крошчета. Които обичате крошчета, да, умрете, защото много са гадни крошчета. Това ще съм гял. Това е да има повече хора да играят. Те я дъгам на сес. Давай. Та тук е, това е Claudio Volt 3, един уникален. Да, много хълко пичо. Това мап не е труден, но уникален. Уникален мап, вие го знаете сигурно. Еми, един от вас, които играят по мата от доста време, които играят мата от доста време. Аз играл доста време, го вземи номер. Ти не играш доста време, играш един месец мата. Не казваш, че не играл доста време, има кит. Добре, ще му казваш. Просто уникален мап, дами господа. Тук мога, само тук. И в още 10 милиарда сървъра мога игра. Ой, е, взех камиончето с сървър се казва, сървър се казва Bay Creatures. Абе, мокни ме да кеба, майк. Номери! Ам камо. Сървър се казва Bay Creatures сървър. Да! Парола няма. Принцип има кога тренираме и такова, мапваме. Но ние няма да мапваме до там. Не знам до кой март няма да спираме сървъра. Аре, да речем до 5 март няма да спирам сървъра. И това е. Но чай само да стигна да рече на мапа и да умра като педарас. Защото това ми е любимото. Ето тук вероятно ще умра или малко по-напред. Та ме питате, що не правя клипчета коментар на мата. Ето ви клипче коментар на мата, ето ви кефите. Прави! Кефите се, има коментар на това клипче, така че няма да се притеснявате много. О, вече съм стигал толкова да рече, че мога викате... Зай. Далечния. Далечния, да. Верно, далечния мога викате. Далечно венир. Файер ми знава, ще ето това е уникално. Между другото знам точно кой е този обект и мога да го използвам за мърмаха. Не можеш. Обект е 90 нещо. Оле им каза обектите. Не също кажем ги, те повече не му мафат от бегията. Да, между другото, искам бегата се научите да мафате, защото все пак трябва да има повече мапърчета на мата. Ако се взимат с мата, научите се мафате. Ако не, спирам да лафим. Разбира се, бегаш. Ало ще мафа! Не, сте изгонени от Bay Creatures. А те не са в Bay Creatures. Да, не, само да не са. Верно е. А не че съм. Знаеш, че ми се пречукши тогава. Се пречукава, е спокойно, е, не бързи. Пу! Ело, ако те, пречуках се, стой само. Сега тук се завърта, но трябва да го направя с финес. Стой. А така, сега тук се обръщаме. Охо, виж пак красота, бате, разбих се като най-големия болнак, ломага, генерия и фаца, пещи, ари е трие. Химет, моля ти се, ти сега, обясни ми как да си инсталирам мата, а се... Ние има най-новия мап, за сега е най-новия мап. Най-новия мап, ясни, намерей на Хими. На мене и на Хими, ето го. Christmas Morning се казва, мисля, че го знаете, мога играте. И ето ги листа с маповете, ще ви оставя, ако ги разгледате. Ви смисъл, ви си позирате, ако искате ги разглеждате. Ето ви маповете. Мога да изгледате това няколко пъти, ето ви ще тук бавно ги тръпам надолу да ги разглеждате. Имаме доста интересни мапове. Имаме на хост два мапа, емулета, защото много сте големи фенове на хост с всичките пайрашите. Fire. И... Нищо! Просто проверявам дали чуваш. Не си. И сега тук ще житкаме този мап и спирам клипа и се надявам да мога да влезете много хора. Та да, на 28 навършвам една година от как съм в Bay Creatures и още един специален проект имам, по който да работя, обаче трябва да направя интервю с всеки от Bay Creatures преди това. Мухичката се забравя. Не може да сложи плагин, да ви забарвалите на... Та няма такъв плагин, не ги лъжи хора. И... Ще да получим интервю, да? Да, има интервю с доста хора в Bay Creatures, това ще бъде като цял голям клип на епизоди, но само ви казвам, че ще го започна този проект и ще научите да мек историята на Bay Creatures, така нататък. Никой история няма да научите. Ще го разделя на части, вероятно. А, още ли съм жив, бе, бати, жалки съм. Ясно. What the fuck? Искам шорт като ваше. Това опит да съкратиш мапа ли? Да, опит да съкрата мапа, беше. И това е всичко мен. Чао, надявам се да дойдете в жалки сервера. Чао.